Жителите на квартал Изгрев в Нови Искър попаднаха в капана на лошото време. Дали всеки път е силно, е, ще ти виждате ли, ма тук не се вижда, е тук нагоре корени докарвал отгоре. Много малко татък дигат от страната на Курил. Ходих да видим, много малко и остава и да излезе. Да се надяваме да се оправи от понеделник времето и това е. Друго нищо не мога да се направи. В квартал Изгрев бе затворен и пътя под моста на ЖП Прелеза. То имаме 4 наводнени имота, които цял ден екипите на аварийна помощ и превенция на Столична община и пожарната отводняват. Постоянна комуникация сме с кмета на София, която подпомага и съдейства за разрешаване на всичките проблеми, които възникват. Към момента ситуацията в района е спокойна, няма пострадали хора, извършваме обходи и огледи, където има ситуации, които представляват или биха създали последващ проблем, да можем да вземем бързо решение, така че да може да се разреши. Екипи от Столична община продължават да работят в засегнатия район, а жителите се надяват лошото време да приключи. За новините ОНР, Алекс Христов.